нямаше времето и за другата ти кауза, която е много важна, да оставим следи. О, да. На Сдружение Кауза. Защото това е също е... Това се провежда за трети път и също е страхотно, благородно и готино. Да, кажи ми точно... кампания на Сдружение Кауза. Това е много интересно, защото... Да, кажи ти, известни български актьори... Известни български актьори, спортисти, имитират... успели да. Български личности. Да. Виждаме, да. Че не са малко. Започвайки се занимавам с тази кампания, виждаме, че никак не са малко успели. Влизат в образа... Влизат в образи на световни звезди. Да. Като се превъплъщават в тях от някоя тяхна роля, нали така? Абсолютно, да. Ето виждаме Калин Сърнов. Ето виждаме, виждаме Мика Стоичков и нейният приятел. Тази снимка е страхотна. Да, това е културистът нашия. Той е, доколкото знаем, шампион по културизъм. Да, тази снимка. Това е Калин Вельов, познаем Калин го. Калин Вельов, да. Това е Мариан. Мариан Вълев. Куката. Ами това е страхотно просто, което се прави, защото тези снимки се продават и парите отиват за дечицата. Продават се тези снимки на търгове, които правят. Ето Орлин. Да, Орлин Павлов. Като Великия Гезби. Това е Албена Денкова с като Маша и Мечока. Да, да. Теди Вилинова. Теди Вилинова и като Злата... Да, това е Нина Николева. С дъвка. С дъвка, с балон, да. Кирчо Ефремов. Кирчо Ефремов, колко... Сандокан. Сега събирате тази година средства за недоносени бебета. Тази актриса... А това е Ани, да. Психоложката. Михайла Филева е това. Михайла Филева, да. Да събирате... Дарко, като Робин Худ. Много са интересни тези снимки. Дарко, като Робин Худ. После ще ми кажеш как се склони... Да. Велослава. Да, е бобето, да. Ще ми кажеш как се склони Лили Ливанова, която никога не иска да влиза в чужди образи, освен в нейния. Значи, най-хубавото е, че сега това е Стефан Щерев. Като Scarface, Ал Пачино. Да, Ал Пачино. Дони. Такси драйвер, леле Роберт Де Ниро. Дони е супер. Цветана Марева. Цветана Марева. Това е Кралица Елизабет. Ли? Кралица Елизабет, да. Да. Дарко. Дарко, да. Значи на 2 юни ни предстои търг. Джоката, да. Бог да го прости. На 2 юни ни предстои търг. Да, на 2 юни. Който ще правим? 2 юни. Той е скоро съвсем. Да. Чакай, какво е това? Ох, не мога да... Просто толкова са ми интересни, че гледам. Лиза Григорова, да. Жоро Мамалев. Фотографиите са на Велислава Каймаканова, да. Ножарова. Страхотна фотография. Това е много сериозна работа. Това са грим, прически, костюми, работа, труд. Абсолютно. И това го правят всички само и само за тази кауза. Абсолютно, да се безплатно, помогнат на дечицата. Да. Йосо. Йосо, Йосо. Да, дали? Правим го. Ето е Лили. Ето Лили Иванова. Голяма е просто. На 2 юни е търга. Да. Захари Бахаров. Uh-huh. Търга в Царско село ще бъде. Искам да покарам всички, които имат желание да си закупят от тези прекрасни картини, защото за мен това са картини, не са и фотографии. Да заповядат и да дойдат, Маша и Лива, заповядат и да дойдат да си играят на търг и да си купят която картина си пожелаят. Нека да дойдат, за да се подкрепи каузата и това, което си направил, което е много. Впоследствие, с тези пари, които събираме ние, купуваме техника за българските болници. Да. Защото държавата явно е абдикирала от здравеопазването. Е как? И то явно е абдикирала. Да. От духовното здраве и от физическото здраве на българина е абдикирала. Е, това съм аз като Франкенщайн. Леле, какъв грим, няма такова. Да, грим Искра Парладийска. Е как? Гениална. Искра е гениален гримьор, страхотна. Така да, искам да кажа, че сега сме се съсредоточили в това да съберем средства, да закупим кувьоз за Карловската болница. Ами да, защото децата без кувьози се разболяват от тази ужасната болест. Да. Аномалиите са много големи при тях, които настъпват, защото липсата на кислород уврежда мозъка. Да. Ами, това е нашата идея. Страхотна е тази идея. Искам пак да кажеш, на 2 юни в Царско село, от колко Царско село, 19:30 започва записването и в 20 часа започва. Тези страхотни снимки, които са точно изведени. Чочо, миличкия Чочо. Е, това сме с Александра Жекова, Красавицата и Звяра. Да. Иван и Андрей. Така да, казвам го всичко това, защото смятам, че българина, колкото и да не понася вече някой да му говори за социален статус, за поведение на обществото, все пак се остава добър човек. Да, и, така е. И би желал да бъде част от нещо много добро. Искам да ги изброя. Всички, които до този момент се включили в кауза. Давай. Значи фотографът е Велислава Каймаканова. Да. Председател на сдружението е Казахме Владислав Ножаров. Да.
Ивелина Муравенова работи за Пловдивския регион, като събира оттам хора, които искат да желаят да участват в търговете. Искра Парладийска е гримьор и стилист. Работихме с Силвето, което също работи тук, Силвия Стечева. Да, и аз работя и с Исето, да. Жените говорят. Кой друг? Включват се все по-нови нови хора. Да. Включва се към каузата, се включва и... Само секунда да си спомня, няколко човека са. Всички актьори са, да, абсолютно готови да участват в бъдеста. Да. В момента имаме вече и взаимоотношения с... Кажи ми за Лили Ванова. Светла Мишева, която пък ще прави кетеринга за събитието. Да. Тоест всички това са хора съмишленици. Разбираш? Лили, най-интересно е с Лили. Искам да ми кажеш за Лили Ванова, защото тя е известна с това, че не желая да се променя не, по никакъв Лили, начин. Не, първо не желая да се променя, второ не желая да се афишира. Да. Обаче, това е Марлена Дитрих ли е тя? Това е Марлена Дитрих, да. Да. Ами, много странно беше с Лили. За мен тя е голяма, наистина. Тя е звезда. Ей, за мен. Тотално е звезда. Е, как? Тя няма стигане. Значи, когато се роди идеята въобще да правим колегите актьори, моето звено отговаряше, собствено аз, както казва Местан, собствено аз или собствено партията, трябваше да се занимава с звеното контакти с звездите, за да ги убеждава. Да. Да се и включат... кой е по-добре да ги убеди, естествено, да, ти? Всички колеги, на които съм звънал, не са ми отказали. Нито един не ми е отказал в този момент. И когато се каза, абе, дай да снимаме Лили, аз казах, там е тежка артилерия. Как да убедя сега? Обадих се, свързах се чрез други хора с нея, разбира се. Да. И казах, че искам да се видя с нея, да поговорим. Тя каза, добре, поканих я на гости при мен в Съюз на артистите в офиса. Дойде, един час преди това не съм пушил в стаята, защото ми казаха, че не понася там, където, да, е пушено. Да, да. Един час преди това не съм пушил. Разговаряхме и накрая на 15-20 минута, след като свършихме снимките, вече почти изгоних. Защото викам, искам да си запаля една цигара, ти знае, викам. А да не е, беше приятно. Си... Да. Тя е казва, отвори си прозореца и си пуши. Да, тя е готина. Бе. Не. Толкова е лека, толкова, да, е готина, да, толкова е така, бе, ефирна. И най-интересното е, че тя прави много благотворителни акции. В смисъл, тя се занимава много с благотворителност, но никога не се афишира. Не се афишира. Точно никога. Това е много яко. Дарява много пари и за... И това, че се участвала да се снима в тази фотосесия. Между другото, искам да ти кажа, тя предложи и каза така, дай, ще направим на следващия търг, ще направим един мини-концерт за гост. Сега лошото е, че тогава, когато съвпада следващия, който искаме да правим октомври месец, съвпада малко преди нейния голям концерт в залата, да, на НДК. Да. И тя надали ще се навие да прави предварително един ще концерт. Взета, да. Но пък ние сме решили на този междинен кръг, който сега, търг, който сега правим на втори, да не пускаме нейната фотография, защото тя за нас е тежка артилерия и трябва да присъства на търга. Сега няма да пуснете нейната да се проведе? Нейната няма да пуснем сега, защото много повече се дига цената на търга на фотографията, когато звездите са там, на място. Да. Разбираш? Да. И моите най-вероятно няма да бъдат пуснати, защото аз пък на втори играя представление във Варна. Ти се скъсваш да играеш, за това не стана дума, пътуваш, играеш в едно представление страхотно по Иван Радоев, Човекоядката, което аз съм гледала преди 30-40 да, години в театър. Постановка на Бина Харлампиева. Театър ще излезе октомври. Мала градски театър. Въобще не имахме много да говорим, пътуваш, играеш. Сега ще ходиш на фестивала в Стара Загора, Златната липа, който ми е любим. Обаче, Христо, не ми стига едно предаване, ще трябва пак да идваш, съжалявам, но сме приятели. Няма как. Ще идвам. Или, да, или ще дойдем в театъра и ще те снимаме ние там с нашата камера. Имаме готини репортери. Разбира се, аз искам, знаеш, искам само да пожелая успех на социалния проект на Първенствена банка. Наистина. Да, точно ще искам ще да ви пожелая успех, защото това е една първа крачка към, към възраждане на самочувствието на българина. Смея да го твърдя. Страхотен е този проект, на мен много ми харесва. Благодаря ти много, че беше тук. Разказани за твоите каузи, за това, че помагаш по някакъв начин. Помогни много ти се моля като председател на Съюза на артистите в България, на артистите, за да са по-добре, да живеят малко по-добре, да не са унижавани и да не си връщат наградите на сцената, когато излязат. Това правил от 7 години. Сигурна съм, знам, че го правиш. Но много зависи и от това, не кой зависи ще стои срещу мен. Така е, миличък. Не, зависи. Зависи от моята енергия, но зависи много, да, и от този, който ще стои срещу мен. Да. Ако е някой тупан, няма как да се разбера с него. И за дано да няма повече тупани, викам аз. Ами ако няма тупани, ще бием барабани. Това е положението. Да, точно така.